Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Мега Алексчо и днес ще ви покажа как да си направите автоматична врата с пистани. Ще ви трябва Redstone, Redstone Torch, Pleasure Plate, Sticky Piston, Glass и нещо за прикриване на Redstone. Grass блок за запълване на дупките. И да започваме. Само да се нахраня, че няма много сърца. Така. Тук нареждате 3 купчета едно върху друго. Стики пистани. Броите 4 купчета. 1, 2, 3, 4 и на петото нареждате още една купчина нагоре. 3. Тук се слага стъкло и тук. Тук се слагат pressure плейтовете. Тук слагате дърво. Тук редстоун така. Другата страна по същия начин. Редстоун, редстоун и тук редстоун. И след това почвате да копаете така. Малин, тази лопата много силна. 2 купчета надолу. Само да се взема кирка. Така. Тук. Ето тук трябва да почна да копая насам. На сега на тук. Тук трябва да сложа един grass блок. Избор може и всичко. Тук запълваме. Тук се слага Redstone торча. Redstone. Тук също се слага Redstone торч. Така. Тук също се нарежда Redstone. Опа. Слизате долу. Изкопавате тук една дупка да стигне до другия редстоун. Така. Обаче аз ще трябва да излезна и да мина от другата страна. За да може да го направя. Тук свързвате с редстоуна, излизате. Опа, да, и тук ще слагам. Запълвате тук. Така. Тук запълнихме. Вижте какво става. Като стъпите на pressure plate, вратата се отваря. Като
като отстъпите, той се изключва. Така, почвам да заграждам вратата. Така. Оп. Да, той тук ще ни трябва. Аз не знам защо си избрах дърво, но в принцип, защото обичам да правя къщи от дърво. Това разширява къщата, ако си го направите, и то бая разширява. Май няма да ми стигне. Да, сигурно няма да ми стигне. Да, сега... Дървото няма да ми стигне, хора. Ще се взема и сега. Къде? Само да го намеря. Да, и тук Birchwood. Planks. Така. Това не трябваше да го взема. Да, всъщност трябва. Така. Тук се закрива. Тук също. Така. Ще ни трябва Glowstone. За да украса само... Къде? Glowstone. Така. Тук слагате Glowstone. Тук също може. И това е нашата врата. Автоматична врата. Да преминем през вратата и да сложим край на епизода. Аз бях Мега Алексчо. Довиждане, потребители на YouTube. До следващия клип.